инструмента и е дело на бивши мой ученик Митко Цветков и Любов Георгиев. Значи инструмента е с пръстовка на гайда и пръстовка на кавал. Ето това му е вида. Значи, за да се активира отзад има една дупчица, минавана напред. Ще ви демонстрирам почти всички бледи, някой може да се очуди как става това, после ще ви обясня. Първо като гайда, сол строй. Thank you.